родители, които са излезли от детската градина и всъщност сега са довели техните деца отново в същата детска градина. Да, има такива. Аз съм на работа в същата градина от 1973 година. Имам вече и родители, които си водят децата. Учителят по музика Водезе Люлече има 2 свои родни деца и почти 200, с които се занимава. Роди е доказателство за качествата на екипа на детското заведение. Децата са много отворени. Техните малки мозъци все още не са толкова обременени, не се съобразяват с това, че ще се изложат или ще направят някоя глупост. При тях всичко е така първосигнално и са изключително емоционални. И това, което правят на сцената и се представят в най-добрата своя светлина, е точно тяхната емоционалност и тяхната отвореност към нещата от живота. Докато ние възрастните, нали, сме по-затворени и винаги си мислим какво ще кажат другите за нас. При децата това го няма. Те правят това, което на тях им харесва, това, което искат да правят, и при положение, че се чувстват добре, те просто го правят. Затова го няма и това притеснение, затова и успяват да се представят възможно в най-добрата своя светлина. Какво пожелаваш за себе си и за екипа на Люлече? Аз искам да пожелая и на себе си, и на всички колеги, първо да сме здрави, защото когато сме здрави, можем и да работим с децата, да сме по-емоционални, да успяваме да слезем на нивото в чисто емоционално смисъл такъв да не си мислим, да не летим така в облаците и да си мислим колко сме големи и как може да се изложим пред другите. Не, просто да се отворим чисто емоционално и да преживяваме всичко, което ни предлага живота. Защото сега е момента при работата ни с децата да изживеем всичко това, което ни предлага живота. Защото ако нямаме тази емоционалност, ако не ги преживяваме тези неща, съответно и нашия живот няма да е толкова интересен.
в празничния ден, но ще го кажа и сега. Ако тази максима житейска, ако искаме благоденствие за една година, да посееме семе. Ако искаме благоденствие 10 години, да посееме дърво. Ако искаме благоденствие 100 години, да възпитаваме хора. Точно аз и моя колектив, водени от тази максима, просто искаме от децата да възпитаме най-доброто и следващите, които идват, да продължат да се занимават с това. Защото доброто изчезва, ми се струва, в днешно време. Дано се усетят родителите, за да не стане така, че да загубим и това, което имаме.